Здравейте! През днешния ден ще има повече облаци, но от време на време облачността ще се разкъсва и слънцето за кратко ще се показва. Повече слънчеви часове като цяло се очакват в югозападната половина на страната. След обедните часове с вятър от изток-североизток ще започне да нахлува студен въздух. При вечери през нощта срещу вторник в северо-западна България ще завали сняг. Над планините ще бъде предимно облачно, но почти без валежи. Повече слънце ще има по високите части на масивите от югозападна България. Вятърът ще е умерен от запад-северо-запад. По Адриатическото крайбрежие на Балканите днес ще превалява дъжд, а в северо-западните райони сняг. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа ще бъде слънчево, но студено. На британските острови ще е облачно, ветровито с валежи от дъжд в северо-западните райони и от сняг. Студено и предимно облачно, със слаби снеговалежи, ще се задържи времето в Северна и Източна Европа. Над Италия, под влияние на средиземноморски циклон, ще бъде облачно с валежи на места значителни. У нас от утре, поне до към събота, на много места в страната ще вали. Дъжд и сняг ще превалява във вторник в северо-западните райони, а в планините и планинските части на Южна България слаб сняг. В сряда над Южна и Източна България ще вали дъжд, а над 1000-1200 метра сняг. И в четвъртък ще превалява, но на по-малко места, предимно дъжд, а в планините и планинските райони на Западна България отново е възможен слаб сняг. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!